Здравейте, мили хора! Аз съм Ели и ви приветствам с добре дошли в моят канал. Днес искам да обърнем специално внимание на квантовата физика и психологията. И по-конкретно, какво е общото между тях. Искам да започна с цитат от Алберт Айнщайн, който казва, че елементарните частици по своята природа не са нищо повече от кондензирано електромагнитно поле. Във физиката има макросвят, има и микросвят. Макрокосмосът е светът на материалните обекти, описва техните закони, законите на тяхната природа, как те взаимодействат помежду си, използвайки нютоновите закони на физиката от миналия век. Има и микросвят, т.е. свят от елементарни частици, които са по-малки от атомите. Това е нещо незначително малко, от което е направено всичко наоколо. Ние сме съставени от елементарни частици. Масата е съставена от тях, въздухът е съставен, празнотата и черната дупка са съставени от елементарни частици. Всичко във Вселената се състои от тях. Това е, което не се вижда. Психиката също е невидима. Когато изучаваме психология, ние изучаваме психиката. Психиката също не се вижда. Тя също живее според всички закони на квантовата физика, като се започне от принципа на несигурността или суперпозицията. С една дума, психиката прилича на вълни, като милиард различни опции и никога не можете да предвидите, не можете да изчислите точно каква ще бъде следващата стъпка в физическия свят. Преди да продължим, искам да ви споделя нещо. За мен е много важно да ми покажете дали моите видеа ви харесват и дали ви носят тази полза, на която се надявам и която подарявам на вас, мили хора. Под всяко видео, в най-дясната страна има бутон «Благодаря». Натискайки бутона, вие ми показвате, че харесвате моите видеа и цените моят труд. Стойността е символична и е 2 лева. Натискайки бутона «Благодаря», вие активирате закона за привличането и благодарността, а това носи ползи и за вас самите. Защото, както знаете, вече това, което даваш, се връща към теб. Искрено ви благодаря и изпращам към вас цялата си положителна енергия. Психолозите забелязват това доста отдавна. Тук Карл Юнг е първият, защото той по принцип е визионер. Това е неговата роля. Той има такова мислене. И той открива такова явление като синхронността. Той описва свойствата на синхронността като основни свойства на психиката. Той изучава този феномен заедно с другите квантови физици и Нобелови лауреати като Юнг, Паули и други. И така, всъщност Юнг стига до идеята, че психиката се описва от законите на квантовата физика. След това тази концепция започва да се развива и редица психолози вече разчитат на нея. Активно се развива ново интегративно направление – квантова психология. В квантовата физика има квантова теория на полето, която изучава поведението на квантовите системи с безкрайно голям брой степени на свобода. Една от тях е теоретичната основа за описание на микрочастиците и тяхното взаимодействие и трансформация. Като цяло, квантовата теория на полето изучава как микрочастиците взаимодействат помежду си и изграждат връзки. Поради това взаимодействие на елементарни частици възниква поле. От гледна точка на физиката всичко има поле. И, разбира се, хората също имат. Цялата физика на високите енергии и физиката на елементарните частици се основава на квантовата теория на полето. Квантовата теория на полето е представена под формата на стандартен модел. Това е таблица на всички съществуващи елементарни частици, като периодичната таблица в химията, където са изброени всички химични елементи. Квантовата теория на полето под формата на стандартния модел
сега е единствената експериментално потвърдена теория, способна да опише и предскаже поведението на елементарните частици във високи енергии, т.е. при енергии, значително превишаващи тяхната енергия на покой. Наличието на поле в даден предмет обяснява наличието на живот в него. Факта, че той съдържа определено съдържание на частици. Енергията може да е повече или по-малко, защото обемът на полето може да е различен. Може да се разтърси по добър начин. Колкото по-голямо е полето, толкова повече енергия можем да задържим. Ако пренесем всичко това в психологията, тогава говорим за широтата на съзнанието. Това е област от психиката, която осъзнаваме. Обикновено имаме малко парче от съзнанието и безкрайен океан от несъзнаваното. То няма граници, защото колективното несъзнавано е практически безкрайно. И колкото повече обем вземем от тези дълбини и осъзнаем като субект, като личност, толкова по-широко е нашето съзнание. И това е пряко свързано с нашата област. Защо? Защото взаимодействието на елементарните частици всъщност е чертеж на нашия душевен живот. Тоест, чувствата, мислите, концепциите и несъзнателните модели са съставени от елементарни частици на определено ниво. И колкото повече дефинираме и осъзнаваме, колкото повече условно фиксираме тези елементарни частици, толкова по-широко е съзнанието ни, по-широко е полето ни, толкова повече можем да поберем. Защо е важно какво мислим? Защо е важно да се стремим към осъзнаване? Защо трябва да излезем от матрицата на ежедневието и възприятията? Ние не вярваме на това, което виждаме. Ние виждаме това, в което вярваме. Казано по-просто, актът на наблюдение, това е акт на сътворение. Наблюдението, това не е да гледаш нещо отстрани. Ние просто създаваме проекция на мислите си за това, което наблюдаваме. И тези проекции действат според нашите предположения. В момента, в който започваме да наблюдаваме нещо, ние имаме някакво предположение. И това предположение е нашето убеждение, нашата вяра. По този начин, наблюденията се основават на убеждения. На квантово ниво, реалността е там, по предположение на наблюдателя. Всичко във Вселената се определя от нас. Тази дълбока връзка между съзнанието и материята е била скрита за нас. Единното поле съединява атомите и чувствата, хората и предметите. Нашите вътрешни чувства изменят възприятията като външно състояние на материята на субатомно ниво. Все едно разглеждаме две страни на един медал. Едно и също пространство обединява двете понятия. Тези полета или облаци се държат заедно като струни. Те са пълни с информация за живот. И колкото вървим по-нататък, толкова повече откриваме психофизическата и физико-емоционалната реалност. Нашите несъзнателни нива са обединени с предметите около нас, защото те са разположени в едно поле. Всички наши вярвания се отпечатват през целия ни живот и се обединяват като форма на нашето програмиране. Но тук е и проблемът. Голяма част от мисловния процес и системата от убеждения се осъществяват несъзнателно. Поради тази причина ние сме блокирани от възприемането на дълбока връзка извън матрицата. Матрицата е илюзията за разделянето на телата според твърдостта, в която попадаме при наблюдение, а зад нея се крие истинската реалност. Айнщайн ни показва, че възприеманата твърдост е мираж, която и да е физическа материя, около нас се получава от честотата на вибрациите на енергията.
А като се изменя частотата на вибрациите, може да се измени структурата на материята. Много от нас са затворени в матрицата, убедени, че видимото е отделно от нас. Но на едно дълбоко ниво в мозъка ние работим на това субатомно подсъзнателно ниво. Субатомната частица е елементарна или съставна частица, по-малка от атома. Когато сме в състояние на страх, а страхът е много бавна, нискочастотна вибрация, още повече вие виждате превъплъщението на страха около вас. Всяка система за манипулиране на масите е създадена да управлява чрез страха. Опитват се да ни държат под стрес, за да се тревожим за утрешния ден и да съжаляваме за днешния. Това ни поставя в състояние на бавни и ниски вибрации. Трябва да бъдем много внимателни с това, в което вярваме за в бъдеще. В холографската реалност, колкото повече зависим от системата на убежденията, толкова повече създаваме това, в което сме убедени, в което вярваме. Всяка мисъл създава своята реалност, която се разраства подобно на пайжина. Несъзнателното, това е творческа сила, която е вътре в нас и която създава това, което е програмирано дълбоко в нас. То съществува на границата със съзнателното и то възвръща всичките ни изтрити и откраднати спомени. И да мислим, че живеем в основа на опита като нещо отделно от нас, което създаваме автоматически, е опасно. Благодаря ви, скъпи приятели, че останахте с мен до края на днешния видеоклип. До нови срещи!